Австралийският вестник The North Eastern Advertiser се издава от 114 години насам. И новият му собственик, Рейчел Уилямс, желая да продължи да представя новини още дълго време. Сега тя е новият собственик и главен редактор на вестника, след като го е закупила няколко седмици по-рано. Причината старите собственици да решат да продадат седмичното издание е, че предишният главен редактор е излязъл в отпуск по майчинство, а журналистите са напуснали. Наистина твърдо вярвам в бъдещето на публикациите. Знам, че много хора биха имали различно от моето мнение по този въпрос, но аз чувствам, че в този вестник има нещо голямо. Седмично се отпечатват около 2500 екземпляра, които се разпространяват и продават във вестникарските будки и супермаркетите. Някои от тях дори се доставят от врата на врата. Това носи допълнителни трудности за Рейчел, която трябва да се грижи за малките си деца. Но въпреки проблемите, тя успява да се справи. Страхотно е. Всички го четат. Очакваме го с нетърпение. Радваме се и на вестникарчетата, които го доставят. В малките регионални градове, като Скотсдейл, местният вестник, често е това, което държи общността задружна. The North Eastern Advertiser е най-популярният вестник в района от 1909 година насам и читателите му се надяват, че той ще продължи да ги информира още дълги години.